Днес ще разсеем една от най-големите илюзии, в които жените масово живеят. Истината е, не всяка връзка е връзка. Много често жените се бъркат кое е истинска връзка и кое е просто удобство за някой мъж. Мъжете често казват «имаме връзка», само защото получават секс, когато им се прииска, а жената вярва, че нещата вървят натам. Като реално, просто и замазват очите. Но какво е истинска връзка? Като психолог и професионалист, за мен връзка е само когато мъжът и жената са женени или им предстои, са моногамни, не се виждат с други и всичко това без секс, освен ако нямат брак. Звучи крайно? Може би. Но имам безброй доводи, защо сексът без брак само пречи и отлага истинската близост. И колкото и да го повтарям, все още на 90% от жените не им стига волята да издържат. Вие нямате връзка, ако само се чувате онлайн. Никога не сте се виждали наживо. Той живее в друг град, държава или континент. И се виждате веднъж годишно или никога. Виждате се само за секс и малко преди и след и толкова. Не живеете заедно, няма ангажимент, няма бъдеще. Връзка е, когато се събудите с пръстен на ръката. Всичко друго е отлагане, губене на време, илюзии, удобно за мъжа, но тежко за женската душа. Споделете този пост с приятелка, която трябва да го прочете.